Здравейте на всички, аз съм Мими и днешното видео ще бъде малко по-различно, но не толкова различно, понеже ще си говорим за Dress to Impress и за новия коледен апдейт. Както виждате, и аз съм коледна. Даже имам и коледни лампички, нека да започваме. Това, което разбрах е, че ще има и нови кодове, ще има и адвент календар, който всеки ден ще получаваме различни неща и ще има продължение на Quest Lana. Както ви разказах, че ще има и Лиам маникюрист, но просто не ни я дава тази Лана. Просто не можем да си я вземем. Ще има и много дрехи, за сега съм видяла около 3 чифта. И да, също така видях една рокля, която не ми харесва, само може би долнището. Коледният апдейт ще бъде на 14 декември, т.е. другата събота. Честно казано си мислех, че първо ще бъде зимния апдейт, но се оказа не.